Здравейте на всички! Най-сетне намерих време да осъществя един проект, който ми се върти из главата от поне една година, но нямах нито време, нито условия да го направя. Сега не, че имам много условия, защото като пак търсих и рових, ми го няма статива и съответно вече направих един такъв сапун шампуан и не го заснех, защото нямах статив. И оня ден пак търсих, нищо не намерих, да си казах по-хубаво да ви го заснема така, да е малко така видеото, отколкото да не заснема нищо. Съответно, решила съм да започна една поредица с сапуни, които могат да се използват и за шампуани. Много добре знаете обаче, че сапунът е алкален, съответно нашите коси са киселинни и трябва известно време да се свикне с самия сапун. Затова ви предупреждавам, когато човек си мие косата с сапун, шампуан, не е същото като да си измие с шампуан. Косата се усеща по съвсем различен начин и поне в моя случай аз имах поне един месец нужда самата ми коса да свикне с този начин на измиване. Не е лошо, просто е различно, да знаете, но аз така реших за себе си, след като искаме да живеем на село и да живеем малко по-здравословно, да си правя аз шампуани. Преди ги правих с ши, една пудричка и реших съответно да обърна съвсем на сапуни шампуани, като в момента експериментирам с различни видове сапуни, защото разбрах, че не всеки сапун шампуан е за всяка коса. Та, докато аз експериментирам за себе си, реших, че и на вас ще ви е интересно да споделите този мой опит или да експериментирате с мене. Това е първата рецепта от поредицата за сапуни и шампуани. Тя включва алоe вера. Това е чисто истинско алоe вера. Просто съм взела листа, отрязала съм листа от растението, след което съм го обелила, изчистила, пасирала с съвсем малко дестилирана вода и съответно съм го замразила, за да може по-бързо да ми изтине содата каустик. Тук имам няколко масла, които всяко от тях е добро за косата и предава различни качества на сапуна шампуан. Имам 200 грама кокос, 150 грама зехтин, 75 грама авокадо, 50 грама какаово масло и 25 грама рециново масло. Тази рецепта е с 5% супер фет. Водата ми или съответно алоe верата ми е 190 грама. 72,90 грама ми е содата каустик. Съответно, смесила съм си всичките масла вече. Ще ги затопля леко, за да се разтопят твърдите масла. Ще си направя лугата и ще ви покажа как се процедира по-нататък и следващите състави. Така маслата ни са разтопени, лугата ни е направена и прецедена. Когато правите нещо с истинско алоe вера, наистина има толкова много парченца. Аз прецедих, ми останаха малко. Ако сапуна ми беше за продаване, щях да го прецедя нормално и нямаше да има никакви парченца, обаче е за нас и не ми дреме на шапката. В смисъл, ние ще си го използваме. Това е експериментална поредица. Температурата на маслата трябва да е еднаква с температурата на лугата ви. Като искам да припомня как се прави луга, никога не изсипвайте водата в содата каустик. Винаги содата каустик във водата. Носете предпазни ръкавици, дълги ръкави, ако имате очила, маска или просто да е на проветриво място. Така, казалко. В момента на този етап изсипвам 1% от самата рецепта е
как се казва, каолинов клей, което е бяла хума фактически. Слага се в самите масла и се разбърква. Сега просто го показвам. После ще си го пасирам, за да е по-равномерно. Сипала съм вече каолиновата хума. Вие може предварително да я разтворите в малко олио и да я сипете, защото по-лесно се смесва, но аз съм свикнала така, пък и не ми се занимаваше. Тази рецепта, между другото, този сапун се води за финна къдрава коса, против пархут, за растеж, зависимост от етеричните масла, които слагате, но по принцип като цяло е за къдрава и финна, за детска коса се води самата рецепта, но както казах, аз решавам да изпробвам различни рецепти и да видя коя е най-подходяща за мен, като на този етап, след слагането на лугата, можете да сложите и съответно до 30 грама етерични масла. Но аз съм си наумила нещо друго, след като ще е сапун против пархут. Искам да сложа една друга съставка, после ще ви покажа каква ще бъде тя. Изливам си лугата. Ето виждате колко бързо започна да осапонява тази рецепта. Гледайте, 2 пъти съм тръкнала с пресатора и вече е почти осапонено. Ето на този етап може да сложите етеричните си масла, но както аз казах, имам друга идея. На този етап вече започнато, не се вижда хубаво, но започна вече съвсем леко да прави следа. И сега ще си сложа тайната съставка. Ето ми е тайната съставка. Една приятелка, почти толкова луда, колкото мен. Повечко. Но, понеже ми каза, че не прави сапунчета, реших да го сложа. И сега ще пробвам какво ще стане. Така, сапунът ни е готов. Ето вижда се следата. И сипвам по формите. Така, готова е нашата формичка, нашия сапун. Сега слагам отгоре един картон и го пускам за 2, 3, 4, 5 часа, там колкото е, докато се усетя и го извадя. Аз го слагам във фурната. Фурната ми е предварително затоплена на 150 градуса за 10 минути. Я пускам, изключвам я, оставям светната лампичката и оставям сапуна вътре, за да мине през геофазата. Искам да мине през геофазата, за да е по-твърд и по-икономичен. Ако вие не искате да го слагате във фурната, няма проблем, просто го завийте в одеяло и го оставете, ако имате парно, някъде близо до печка. Важното е да е топличко, за да мине през геофазата. Ето и сапунът на другия ден, прекрасен светло-зелен цвят има. Сега го оставям от 4 до 6 седмици да озрее, за да може да го ползвам. Ако тази рецепта не е за вашата коса, няма проблеми, може да използвате като обикновен сапун. Така, надявам се, че съм ви била полезна. Споделяйте видеята ми, харесвайте ги, коментирайте, за да може да достигнат до повече хора и повече хора да имат полза от моите рецепти. Светъл ден на всички и не забравяйте да бъдете добри, да правите добро само заради самото добро.